доброволен ход, който миналата година имахме, който искаше даваше средства. Тогава събраха 2000 лева от хората, които присъстваха на тази лекция и Басес извади от касата си още малко повече от тази сума и закупихме това нещо, което вече беше използвано няколко пъти и тази година възнамеряваме да използваме повече пъти. Това нещо всъщност позволява по така сравнително бърз и лесен начин да се разиграват различни ситуации за тренировка за работа с лавинни уреди, защото тези лавинни уреди са техническо средство, което човек трябва добре да познава как работи и съответно не е достатъчно човек само да си го купи и да отиде в планината, ако стане нещо, тогава да почне да роби менюала. Човек трябва да може да работи бързо и качествено с него и затова е хубаво да има подобни средства, с които се тренира. И така, ето така изглежда този доста скъп. Може би сте в течение на това, че при първата му употреба едното от тези устройства изчезна. И ние дълго време мислихме, че някой просто го е прибрал. Защото то не се обади по никакъв начин. Последствие се оказа, че ни е продаден с чисто нови, но скапани батерии. И така. После го намерихме, Захар, че някъде тук, той го намери и благодарим. Също Захар се спестил на Витоша и многократно претърсваше района, докато накрая, след стопяването на снега, да се оказа, че уреда просто се е движил вътре в снега, плавала буквално и беше намерен доста далече от там, откъдето беше заровен. Това е положението. Така, мисля, че вече може да започваме. Виждате горе надписите. Ще помоля Владо да затъмни залата. Затъмнявайки залата, тук моля на сцената да излезат хората, които ще говорят тази вечер, за да кажем само две думи за тях. В началото нашата лекция ще започне с разказ от Иван Тодоров и Евгений Монов, които са изписани, които са хора, които са имали така лошия късмет да преживеят това нещо, какво да си в главина и ще ви разкажат за това усещане, което не е със сигурност приятно. След тях ще говоря аз малко повече време за различни въпроси, свързани с лавините. Моето име е Момчил Панайотов за тези от вас, които не познават и тук имам доста така натрупан опит точно от този тип лекции. И след това Красен Демирев, доктор Красен Демирев ще ни разкаже различни моменти, свързани с свързани с оказване на първа помощ в случай на лавинен инцидент, защото тя е специфична първа помощ, има някакви важни неща, които трябва да се помнят за това нещо. След като приключиме ние с всичките разкази, теории и така нататък, вносителите на животоспасяваща екипировка лавина пожелаха да направят демонстрации на някои тяхни интересни неща. Така че в края ще имаме възможността да видим как работят някои от тези авангардни технически решения. Така ще протече тази лекция. Ако имате въпроси, мисля, че е най-удачно по-към края да ги зададете, т.е. да не прекъсваме хората, които говорят, защото ще стане много трудно иначе. И така. Ако искате, можем да започваме. Първите уводни думи ще бъдат от мен. Предварително казвам, че тази лекция не е по-различна много от миналогодишната, който е бил. Миналогодишната лекция всъщност започна с това, че лавините са нещо, което не се променя. Ние хората се променя понякога, но лавините са си едни и същи. Кой организира тази лекция? Тя е едно традиционно усилие на Българската асоциация по ски свободен и екстремен стил. Ежегодно усилие, което вече продължава над 10 години. Също така, тъй като хората, които говорят на тази лекция, са и членове на Планинска спасителна служба, може спокойно да кажем, че това е добро усилие заедно и с Планинска спасителна служба. Ние сме изключително благодарени на помощта на няколко магазина, конкретно Storm Shop, Стената, Алпи, Скот и фирма Номадия, защото чрез тяхната подкрепа ние успяваме да направим тази лекция на първо место и на второ место чрез тяхната подкрепа успяваме да реализираме, да стартираме и други полезни инициативи в това отношение. Лавините са нещо наистина страшно
Това е една стихия, изключително мощна. Това, което виждате на снимката е една прашна лавина, а това, което е оградено с червено тук, са къщички. Вижте какъв е размера на къщите и вижте какъв е размера на прашния облак, който приближава тези къщи. Лавините са нещо, което са наистина изключително мощно. Буквално за секунди те могат да превърнат една вековна гора в клечки за зъби. Могат да унищожат бетонни съоръжения, да не говорим за дървени къщи. Има случаи, когато облакови композиции са запращани на десетки метри, така че тяхната мощ е толкова голяма и силна, че е абсурдно да си мислим, че ние хората можем да се мерим по някакъв начин с тази мощ. Човек в такова нещо има много малки шансове и това нещо трябва да не се забравя никога. Тази специална снимка е от Картала. Преди няколко години имаше една лавина, която затрупа пътя и това е булдозера, който в този момент тогава разчиства част от лавинното отложение. Виждате с много трошени дървета в него. Исторически са познати много тежки случаи с лавини. За щастие, нашата страна не е в най-черните статистики. Ето, например, един случай през 1999 година едно градче в австрийските Алпи беше буквално пометено половината градче от една огромна лавина, която се беше отсекала склона над него. Тогава черната статистика беше за 31 загинали човека. Десетки дни армия, планински спасители се бореха да се опитат да освободят, буквално казано, селото, търсиха затрупаните хора. Беше едно наистина страшно нещо, което напомни на всички, че проблемите, които са били 50-те години с лавините в Алпите, не са отминали. Това е нещо, което изцяло зависи от снега и много малко зависи от хората. В днешно време имате много добри възможности да се обучавате на тема лавини, избягване на лавини. Не е като преди 20 години, когато само може да се разчита на някакви книги. Имаме много хубави издания на различни езици. Това е една от книгите, която лично аз много харесвам, Powder Guide, защото в нея нещата са така написани по доста позитивен начин. Това е една книга, която сме издали на български език и е достъпна, включително навън в фоайето, която много накратко представя част от тези проблеми. Има доста богата информация в интернет, доста сайтове са направени по тази тема, включително и не толкова много, но все пак информация налична в сайта на Българската асоциация по ски свободен и екстремен стил. И има вече много курсове, включително по оказване на първа помощ. Ако допреди няколко години да отидете на курс по първа помощ беше така усилие да намерите кой е подходящия курс и така нататък, от 2-3 години насам това е нещо, което е изключително лесно, ако ви имате желание. Така че има възможност да научите нещо, ако имате желание, и тази лекция няма да се опита да ви научи на всички стъпки на правилата и така нататък. По-скоро ще се опитаме да разкажем с някои случаи, с някои примери, различни неща, свързани с лавините, и мисля, че така те ще достигнат много по-дълбоко до вас, ще останат във вашето съзнание и по този начин, може би някои от тези работи ще бъдат като червени лампи тогава, когато се наложи. Така, давам думата на първия наш участник. Здравейте на всички! Аз съм Евгений и изключително много се радвам да ви видя в тази зала и ще се опитам да ви разкажа и да пресъздам накратко усещането да бъдеш в лавина и пожелавам на абсолютно всички никога да не го изпитват усещането. Значи, това, което се случи, става дума за един преход от Рибарица за Хижа Ехо, 2012 февруари месец, имаше изключително много сняг тогава. С още четирима приятели решихме да направим един двудневен преход в Стара планина. В събота около 9:30 някъде сравнително не много рано тръгнахме. Студено беше около
минус 10, минус 15, може би, с сравнително пак силен, сравнително силен беше вятъра. В началото по прехода се движи по поречието на Черната река и самата пътека известно време се движи покрай самата река, като малко по-късно излиза от гората. Значи на тази снимка това е няколко минути преди да се случи самият инцидент. Аз съм отпред. Вляво е поречието на самата река. На едно място реката е изяла склона и беше малко по-стръмен от тук този, който виждате на снимката. Аз бях първи и забелязах от дясната страна на пътеката на около 6-7 метра височина, че имаше пукнатини и решихме да преминем по самата пътека като един по един и се опитваме да оставим малко по-голямо разстояние от всеки един от нас. Така както вървях по мястото, където нормално, като няма сняг, се намира пътеката, в един момент снегът под мене се пропука и тръгна да се пързаля надолу. Единствената ми реакция, в смисъл, че първата ми реакция беше, с снегоходки бяхме всички, първата ми реакция беше да се обърна в посока на лавината и тръгнах да бягам надолу в посока на реката. Самото разстояние е около 6-7 метра, може би. Над мен е склона, в смисъл над пътеката, може би разстоянието беше подобно. Нямах никакво време за да се обърна и да погледна каква е големината на лавината и дали е хванала останалите хора, в смисъл приятелите ми в прехода. Изведнъж склона надолу става супер стръмен и аз обаче продължих да бягам надолу и в един момент че почти бях стигнал самото корито на реката и в следващия момент усетих удара отзад на снежната маса и повличането ме надолу. Това, че може би бягах, направи, след като вече
лавината ме бетонира и с едно някой натисна паузата и всякакви движения спряха. В смисъл, че абсолютно нямате никакви шансове да се помръднете. Стана абсолютната тишина и бяло. Снега ме покри. Успях по някаква щастлива случайност да си задържа ръцете близо до главата. В смисъл така много бързо за в момент ми мина най-лошата мисъл и обаче това си помислих, не може да ми се случва такова нещо, имам още много работа да свърша. И благодаря ви. Опитах се да извикам, но е напълно безполезно. В смисъл, абсолютно никой не може. Докато сте отдолу в снега, абсолютно никой не може да ви чуе. С дясната ми ръка избутах снега пред главата си и така разбрах, че съм с главата нагоре, в смисъл снега, лавината не успя да ме обърне. Сравнително право ми беше тялото. Опитах се да направя още един опит да си помръдна тялото, но абсолютно никакви шансове. Все едно са ви бетонирали и след това е изсъхнал много бързо бетона. Интересни мисли ми минаваха през главата. Една от тях беше надеждата за това лавината да не е хванала приятелите ми, за да имам някакви шансове, за да има по-големи шансове да ме намерят. След това усетих по краката си бавно покачващата се река. Оказа се, че лавината ме е смъкнала малко по-навътре в реката и в реката стигна малко до над корема ми. Надявах се в един момент, разбира се, спре и случи се, спря за моя радост и се радвах за това, че главата не ми беше по-надолу. Опитах се с така малко по-свободната от снега в ръката си да си направя малко повече място пред главата, но снега отгоре се изсипваше върху мен. Имах усещането, че е минало около супер много време и в един
в момент усетих раздвижване над главата ми и разчистване на снега над главата ми. В този момент разбрах, че са ме намерили. Лавината изглежда много малка, но аз на тази снимка вижда, че съм изцяло зарит в снега около, в смисъл, че със сигурност имаше 2 метра от главата ми надолу сняг. Кой снима? Ами снимаше един приятел. В момента, след това ми разказваха, че в момента, в който лавината ме е повлякла, ги е хванала и моите приятели е успяла да ги хване, но някъде само до колената. И поради тази си причина и случването, тяхното внимание е било фокусирано и върху самите тях, абсолютно нещо нормално и не са успели да видят смисъл с мене случва ли се нещо и след това един от тях отравяйки се видял, че ме нямам. И това приятелче Ичо веднага е организирало хората, извадили за съжаление нямахме лавинни уреди, имахме само 2 лопати и мисля, че сондата беше една, като едната лопата беше при мене. Да, абсолютно мал шанс. И ичката веднага веднага е оставил един от хората да е малко по-високо и от страни на склона, за да наблюдава за опасност от вторична, да, благодаря, лавина. И въпросният приятел е успял да направи няколкото снимки. Значи, според историята на снимките, след около 5-6 минути някъде са ме намерили и причината за да ме намерят, в смисъл, не е била от сондирането с лавинната сонда, ами това, че съм опитвал да си направя малко повече място около главата и в раздвижването на снега на повърхността е било забелязано от това приятелче с снимките и ги е насочило веднага натам за около 10 минути, може би успяха да ме изровят. От нея има смисъл, че не е малко време заради това, че снега беше вплътнен изключително много и вече от корема ми надолу той беше и вече и от водата беше станал и още по-плътен. Отравянето ми успях самостоятелно да се изкатеря нагоре по склона. Бях абсолютно мокър и с отрицателните и вятъра и отрицателната температура много бързо се обледених, но с своевременните и бързи действия на приятелите
някъде за около 40 минути някъде успях да ми се възстанови температурата на тялото сравнително бързо и се върнахме обратно при колите. Това е така много в смисъл отгоре случката. Един от изводите бяха много, но един от тях че зимата в планината не трябва да се ходи сам. Благодаря на всички приятели за това, че ме изкараха. Здравейте на всички и благодаря ви, че сте тук. Защото моят случай е от 2006 година и аз не бях идвал на нищо подобно, на което вие сте в момента. Тогава бяхме едни 19 годишни младежи, които откривахме планината и всичко изпробвахме по това време. И тогава лавините бяха нещо, което само във филмите съществува и нещо, което минава покрай ушите ти и заминава. И не му обръщаш много особено влияние, защото си по-заед да гледаш филми и да копираш това, което правят супергероите там. Тази зима карахме много с един приятел Сашко, който работеше на лифт Романски, само за да може да кара повече и повече. А пък аз бях в този университет и не ми виждаха лицето на лекции, защото просто карахме колкото може. За условията малко, това беше на 19 февруари, както може да видите, и беше навалял малко нов сняг, с много вятър, имаше затопляне и същия ден застудяване. И навсякъде, където караш, терена беше много твърд. Даваше едно такова усещане за стабилност. Сякаш си на пистата, а всъщност си извън пистата. И затова прекарахме целия ден, карайки на второ лале. Там в дупката, която я наричат лавината. Пускахме от всякъде там и всичко изглеждаше като един обикновен, необикновен ден на Витоша. И последното ни пускане с Сашо решихме да бъде на булеварда. Един улей, който познаваме, сигурно всички от залата го знаят. Просто защото ни харесва много това място. Взехме старото тогава вече несъществуващо или недвижещо се столче на Романски и после влека на Черни връх, където се присъедини едно момче, казваше се Мариан, тогава се запознахме с него и ние почнахме да му обясняваме на къде сме тръгнали, на него му хареса идеята и се присъедини към нас. И така на приказки, на смях стигнахме до гъбата и там на ръба някакси приказките понамаляха и погледнахме с Сашо зад ръба. Видяхме една голяма издута част в началото на улея. И понеже Басес тогава за първа или за втора година правеха лавинни курсове на Мальовица и Сашо беше ходил там, единственото, което му казах беше кажи ти си бил на този курс. Дай някаква преценка, обаче и двамата, както ви казах, бяхме млади и знаехме, че ще го пускаме този улей, че сме отишли да се кефиме. Тръгна първи Мариан. Направи няколко завоя и спря в единия край на улея, или тогава ни се струваше, че това е края на улея. Втори бях аз. Тръгнах веднага след Мариан. Тази снимка е направена от него. И в момента, в който намалих скоростта и се
тръгнах да се изнасям към края на улея, се случи този момент, за който сме чували по филмите. Просто чух едно пропукване под краката си и се завъртях напред. Това, което видях, просто беше нещо, което в първия момент сетивата ти не могат да си обяснат. Просто виждаш как познатото, старият склон, с който си свикнал, изведнъж се превръща в едни огромни снежни блокове и черни цепнатини. Като някакъв паралелен свят, в който много се надяваш да не си участник и много се надяваш това да е просто един лош кошмар. Защото наистина прилича на такъв. Направих една-две крачки в страни, обаче докъдето ми стигаше погледа, имаше черни цепки. И просто те изпълва една паника, един такъв панически страх, че си... Защото сещаш колко е голямо това нещо, в което си. Разбираш магнитута и границите, че всъщност няма граници това нещо. И цялата маса тръгна надолу с нас. Просто нямаше никакво желание за борба, просто усещаш колко си блокирал. Виждаш го и не можеш да повярваш, че това се случва. Единственото, което съзнанието ми тогава се опита да възпроизведе безумното моля те спри. Не можех да повярвам, че съм в нещо такова. Даже не ми излизаше тая дума лавина, просто не знаеш какво се случва. Видях по-надолу Мариан в улея как изчезва като една малка черна точка в разбиващия се сняг в стените на улея, в каменните стени на улея. И в този момент, когато човек е изправен пред нещо такова, се стяга много. Просто в ума ми спря това моля те спри и си казах, окей, аз съм следващия, дече влезе в тази пералня. И последваха едни моменти на безтегловност, в която предполагам, че бях във въздуха. През цялото време се въртях през глава, някакво бясно търкаляне, в което да ти се завива свят, е слабо казано. Оттам почнаха едни дълги моменти на безтегловност, от разтърсващи удари и пак такива моменти на безтегловност, пак удари. И се чувстваш като една мръсна парцалена кукла, която се въргаля в една бяла центрофуга от тежък, хвърчащ сняг. Това беше първи момент в лавината. Втория се оказа още по-тежък и от този. Когато усещаш как снега почва да намалява и да се оплътнява и усещаш, че затъваш някъде надълбоко. И там беше, освен че светлината се смени с тъмнина, достигнах до една точка, в която просто усещах, че там няма да мога да издържа. Гръдният ми кош се сви като някаква малка пластелинена топка и цялото ти тяло усещаш как е притиснато от толкова много тонове сняг, че просто опитваш се да извикаш нещо, но дихателните ти пътища също се напълват със сняг. И в този момент, сякаш тази секунда, в която знаех, че усещах, не знам, края, физическия край. В тази секунда точно нещо ме избута нагоре. Нещо като някаква странна сила. Към едни по-леки пластове на лавината, едни по-поносими. И в този момент всичко спря в една такава мъртвешка тишина, в която мислите ми продължаваха да бъдат в една центрофуга. Просто тогава през главата ти минават някакви безумни неща. Безумни. Тогава чух това, сега ще разкажа на приятелите ми, че съм бил в лавина. И тогава ми дойде един образ, който може би съзнанието ти се бори да те измъкне от този момент, в който си. Представих си, че съм в някакво топло легло с тогавашната си приятелка. Просто се опитват се сетивата ти да действат и да те махнат от този момент. Обаче
точно този момент, в който всичко спира, минава една мисъл, която прекратя всички останали. И тя е колко ли съм надълбоко. И тогава дишането ти преминава в едни конвулсии на страх, едно нещо, което викаш ли, дишаш ли и ти не знаеш какво се случва. И това, което и той каза, е, че усещаш, че си в едно бетонно корито. Усещаш, че този сняг, който го караме и е толкова пръхкав и приятен, се е превърнал в един капан, в който най-вероятно ще загинеш като една мишка в капан. Обаче точно в такива моменти се събужда едно чувство за оцеляване, такова, което никога не бях си предполагал, че имам в мене. И започнах просто да напълвам снега с всичките си сили, с викане и с сили, всичко, което имах в себе си. И не можех да мърдам никоя част от тялото си, само главата. И това ми беше достатъчно, защото просто почнах с нея да се опитвам да ровя. Имах малко разстояние отпред и имах представа, че съм с лице надолу водоравно. Не съм ползвал различни техники, просто го знаех. И така, много борба, почивка, борба и по едно време над главата ми нещо хлътна и видях едно парче синьо небе. И това беше най-хубавия момент в живота ми. Просто сякаш цялата радост на живота се криеше в това парче синьо небе. Толкова беше хубаво усещането. Да знаеш, че ще оживееш. И от това нещо ми дойдоха нови сили и започнах отново да се боря. И просто в един момент, както не можех да мърдам нищо, едно по едно освободих крак, ръка и по едно време просто стоях в този снежен гроб, в който лежах преди малко. В този момент видях Мариан по-нагоре, изскочих от дупката и започнах да тичам към него. Прегърнах го, благодарих, че сме живи и цели, и в същия момент ми мина през главата, че Сашо не е там. Започнах да тичам нагоре по безкрайното поле от Буция. Улеите бяха много нагоре. Ние бяхме някъде съвсем в дъното. Започнах да тичам нагоре и в този момент усетих, че коляното ми излиза неестествено. И трябваше да се примъкна до Мариан и да седна. Тогава почнаха да идват и първите хора. Мисля, че това бяха лифтаджиите на Черни връх. След това дойдоха и спасителите. Да, може да сменим вече. Извиняйте, с копчето се заблеях. И тогава следваха едни дълги часове прегръдки с познатите хора от спасителна служба. Вие сте безкрайни късметли, казано поне 100 пъти. Следващото, което запаметих, е кристалното ясно нощно небе и звездите от носилката, която ме носеше. И някаква... Усещах, че съм някъде далече, мислейки защо това се случи. После целият свят нахлу отново с големия хаос на доктори, линейки, болници, едни много нахални журналисти, които се опитваха, извинявайте, ако има някой такъв тук. Просто момента беше такъв, че те се опитваха да изкарат сензацията. Един ми се караше, че съм дал интервю за еди кой си вестник. И така. В Пирогов разбрах, че един усмихнат скиор вече не е сред нас. И освен това разбрах, че лавините не са като по филмите, където супергероя винаги се измъква жив и винаги се измъква отгоре. И също разбрах, че нещо в мен тогава се промени. Много е интересно, че когато човек усети едната крайност, да поставим като смъртта, усеща и другата, има някаква интересна взаимовръзка. Усеща чистия живот, в който ни обягва в градската среда.
усеща всъщност за какво сме там горе. Това, което промених, е, че започнах да слушам повече планината и вътрешния си глас, когато съм там горе. И спрях да вярвам на филмите и на това, което гледаме, или това, което е привнесено, или това, което съм чул от някой. Просто започнах да изследвам планината чрез собствения си вътрешен глас. Но имах и много в главата имах едно известно време, в което можех да премислям всичко. И разбрах, че ние се качваме там горе, за да живееме своите мечти. Да живееме живота от своите мечти. И ключовата дума тук е живот. Не сме там, за да умираме в някаква безумна смелост или още по-малкото в търсене на адреналин. И това, разбира се, е лично мнение. Пък за вас, може би следващия път, като застанете на някой улей, който не търпи отлагане, просто помислете дали вътрешния ви глас иска да бъдете там. Дали сърцето ви е довело там и дали това е част от вашата мечта, която живеете горе. Ако сте там от амбиция и от някакви други неща, моля, върнете се. Благодаря ви.